Добър ден, добър ден! Продължаваме с баховите есенции. Днес е третата есенция, която е бук. Така. Както казахме, те са 38 на брой. И всеки ден ще споделям за по една есенция. Накратко. Така, бук е есенцията за хора, които не приемат другите хора. Не приемат мнението им, действие, говор, даже и мислене. И постоянно критикуват. Ти така направи, ти така, сега защо каза това, защо така. Имат една вътрешна критика към хората. Постоянно критикуват. Значи човек, който има нужда от тази есенция, е небалансиран в това си състояние. Просто не може да приема хората такива каквито са. Критикува. Мале, колко си грозен, мале, защо сега това каза, защо така направи, даже и да не го кажат на хората, вербално чрез думи, те вътрешно си го мислят. И в повечето случаи аз като ги приемам есенциите, почти от всичко има в нас, защото ние си имаме убеждения, програми, трупани от рода, мисли. То е ясно, че ние не сме на 100% себе си. Взели сме убеждения от мама, от тате, от училище, даже не можете да си представите колко не наши мисли, убеждения и чувства имаме. Затова са есенциите и квантовите практики. Ние вътрешно даже може и да не знаем, че имаме тази критика. Ние не можем да се видим. И наистина не можем да се видим. В което това не е лошо, че ние в нас имаме критика. Просто приемаме, че имаме. Но когато го отработим и се научим да приемаме хората такива каквито са, без да ги критикуваме. Но вътре наистина да го почувстваме, че не може да ме грабне сега този човек. Не може да ме нарани отвътре с това, което той е казал. Да нямам нужда аз да критикувам. Просто приемам, обичам хората такива каквито са. И всичко става лесно и спокойно. Това се постига с цветята. Нали, когато ги приемаме и пак казвам, ние без да знаем, че имаме тази вътрешна критика, просто получаваме като инсайт, апдейт. Мен наистина ме подразни това. Значи в мен има критика. Да, виждам я, приемам я. Вече отиваме към квантовите практики, нали? Аз приемам, аз виждам. Да, така е. Без да се сърдим, без да се обиждаме, просто приемаме. Виждаме. Даваме място и пускаме. И тогава ние вътре в нас освобождаваме тази сгъстена енергия, този конфликт. Както се казва, тази тъмна и ниска енергия. Защото в момента, в който ние имаме към някои претенции, критика, на нас не ни е хубаво. Това не е светлина. И когато я видим и признаем тази критика, отвътре отпускаме това тъмно облаче, дето е вътре, то излиза. Така човек се препрограмира и може да смени цялата си енергия отвътре. Когато отвътре се осветим, ние вече можем да проявим навън. И повечето хора, нали, аз тук малко да покритикувам, първо отвън се гримираме, поправяме, оправяме, в което няма нищо лошо човек да се поддържа, но забравяме за вътре. А отвътре навън е проявлението. Каквото вътре, това и отвън. Но, както се казва, обичаме да се замазваме, да се правим на красиви визуално външно, забравяме за вътре как се чувстваме. Да, аз може да се гримосам, да се изправя, да се изсуша, да се бодисам. А вътре как се чувстваш? Как си отвътре? Разбираш ли се? Какво усещаш? Щастлив ли си сутрин, като се събудиш? И когато отработим тези малки облачета,
ги превърнем в светлина, да трансформираме всичко ниско. И какво значи негативна енергия? То това е. Ти като си във високата вибрация, няма да те докосне това. Ако си във висока вибрация, няма да ти направи впечатление, че някой те критикува или там те хейти. Какво ми пука? Как се казва? Дреме ми, аз знам коя съм. И аз знам какво искам. То е ясно, че няма да си харесан от всички. Това е положението. Но е въпроса начина на приемане на ситуацията. Имаш ли нужда? Нямаш нужда? Прескачаш, тръгваш и си вършиш задълженията с лекота и любов. Та така, бук. Днес есенцията, за която си поговорихме, хубав и прекрасен ден. Айде! Леко да ви е, хубаво да ви е.